Аз съм Ева Пълнова, кандидат за евродепутат на ГЕРБ. След специализацията си в Харвард, Ева Пълнова започва работа като координатор в Европейския парламент. В момента е старши политически сътрудник. По време на работата ми в Брюксел защитихме правото за свободно движение на български работници в Европейския съюз. В резултат на нашата кампания, 4 държави либерализираха предсрочно своите пазари на труда. Осигурихме стабилни гаранции за по-добро качество на детските храни. Гарантирахме пълна прозрачност при определяне лихвените проценти за ипотечните кредити на потребителите. Ще работя за по-силен икономически растеж, намаляване на бюрокрацията и подобряване на бизнес средата. Основната ми цел като евродепутат ще бъде потребителите да имат достъпен интернет и качествени онлайн услуги навсякъде. Гласувайте за ГЕРБ, защото Европа просперира и България трябва да бъде част от този процес. Нямаме време за губене. ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.